Ay, ses klarinete. Да видим. С кое по-убаво. Я дай там на тони, на Зиспе, та новата креги. Да. Ама не с припева, първо с сол свира. Какво? Сол свира, където очи лаци. Отсвира. Давай. Пак, още един път и после онова другото. И онова другото, как беше? Последно, където учи Лаци. Последното бе. Първо това се свири и после онова другото. Първо това, да. Давай. Така, това е?